пък е толкова мек отвътре, брат. Толкова така, е приятно. Даже може да е така, братле. Леко далече. Добре. Защото по-прекалено много се чува. Let's get ready for Rumble! Няма да съм още ready. Кой е виновен? Кой е виновен? Здравейте, приятели на Stronger Shredded, с вас е Ян Гърков. Добре дошли в новото... В новия подкаст на Stronger Shredded, серия номер... 13. Серия номер 13, дами и господа, в днескашният епизод, както с миналия, директно ще започнем, тъй като отново си постригвах кофата и пак закъсняваме. Започваме с Станислав Чакъров. Здравейте от мен, да кажа първо. Да, аз съм Борис Мадолев, надявам се, че тук някъде ще излезе инстаграма. Преди да ви представим Станислав Чакъров, искам само да ви напомня. Все още тече записването до 15 юни. Имате време да се запишете за нашето ново предизвикателство отново в форма. За което трябва да благодарите на господин Гърков, измислил уникално име. Очаквам ви, пишете ми в инстаграм, ще ви пратя условието на предизвикателството. Трябва като цяло да ми пратите 3 снимки и видео, в което да докажете, че е снимал съвсем скоро. Чакай. Трябва да кажа нещо по-важно. В момента съм с моето на метало, защото днес ще ни гостува, нали, царя на... Как му беше прозвище? Ръцете на народа. Ръцете на народа. Аз съм малките ръце на народа и затова съм си служил царското на метало, за да мога да представлявам Stronger Shredded по най-добрият начин. Факт е, че в момента и аз съм с дълги ръкави, по-късно ще кажа причината, да. Естествено. Да продължа. Да. 3 снимки трябва да ми изпратите в Instagram, в профил, в гръб и в анфас. И едно видео, с което да докажете, че това е моментът ви форма. Снимайте календара или снимайте някакъв датник, за да видя, че това всъщност видео и снимки са от скоро. Що победителят, между другото, измислихме вече, ще има двама победители. Двама от вас ще грабнат 100 кинта, не по 50, и двамата ще вземете по 100. Да, защото доста хора, между другото, казаха, не е честно. Нали, само един да вземе, все пак има много записали се. Обаче искам да вметна нещо. Тъй като получих супер готини снимки с момчета с уникална форма. Нали, с много добра вече форма. Имам предвид, пичове, трябва да ви го обясна така. Какво смятате, че може да надградите за 2 месеца? Едва ли ще е много? Докато ако някой, който дори да не е с добра форма, примерно е 100 кг, да, и отслабне за тези 2 месеца 20 кг или примерно 10-15, имайте предвид, че няма как, въпреки че вие ще сте в по-добрата форма, да дадем ние лично парите на вас. Ще ги дадем на човека, който... Да, реално, хора, не е тук въпроса кой ще е най-нацепения и най-здравия, а кой има най-добра промяна за тези 2 месеца. Именно. Идеята е да видим генерална промяна от човека. И заради това даваме два пъти награда. Едната ще я решим ние, съвсем субективно, ще си изберем кой ще е победител, а другата ще я решите вие. На нашата Facebook страница. Така. И вече мисля, че е време да стане 34, да звъннем на ръцете на народа, другата част от Aesthetic by Science. Публична част, е, така да го кажем. Да, публична част, Станислав Чакъров. Чест и удоволствие ще бъде за мен. Звъним му. Малките ръце на народа срещу големите ръце. Пак се прави на недостъпен. Не вдига. Никога не вдига преди 10-та секунда. Ало? О, тък му мислехме, че няма да вдигнеш, Стан. Набирахме вече втория участник. Здравей, Стан! Здравей! Как бе? Аз сега получавам обаждането. Какво получаваш? Викам, че чак сега получих обаждането. В смисъл, много ли чакахте? Не е много. Майтапиме се, човек. Влизаме веднага, нали, сега с нашия неповторим стил. Спокойно. Стан, ясно. Почвам аз. Искам да ти кажа нещо. Когато започнах моето приключение, де-факто, да започна да работа с екипа на Strong and Shred и започнах да снимам първите си видеоклипове, трябва да ти кажа, че едно от първите съобщения в Instagram, което получих, беше: а, много яки бицепси, не мислиш ли, че имаш по-големи ръце от Станислав Чакъров? Което беше за мен, човек, имам предвид на нивото, когато тогава бях все още абсолютно
неизвестен никому, това беше повече от комплимент. Директно те питам, бро. Кажи колко е мярката на тия ръце, за да видим. Имам ли по-големи ръце от Станислав Чакъров? Ами аз последно като ги измервах, беше преди, мисля, че около 4, не, преди 6 седмици, да. По време на карантината, когато бяха затворени залите, един мой клиент беше казал, там много ти е голяма ръката, сигурно има 45, и аз викам човек от лице, първи абсолютно максимум 41-2, нали? И реших да измеря на видео пред него. Аз тогава нямах идея наистина колко е. И се оказа, че 43 см. 43 см, еми... Ти и 2 ли си? И 3 ли си? Ти нещо такова? В момента, честно да ти кажа, въпреки че почнах с този въпрос, скоро не съм я мерил, но трябва да ти кажа, че когато приключих бълка, го приключих на 44 и малко. Говорим за дясно. Еми... Значи е възможно да е по-голям. Но трябва... Стан, не те представяме по най-добрият начин в момента, чакайте, но... Чакайте, чакайте. Трябва да отбележим, че Стан със сигурност в момента, тъй като съм виждал формата му на, нали, на снимки, е много по-чист от мене. Така че в тази... Е, да, точно, точно. Аз на 66 кг на фотосесията имах точно 41 см ръка ми беше. Но тогава бях на 66 кг човек. Сега съм на 76,7. На мене рекорда на ръката ми беше 46, но тогава бях 100 кг мазна лойна топка и не беше много приятно. Няма да се връщаме повече към дърти бълковете, а? Не, не, в никакъв случай не бих се върнал обратно към дърти бълк, защото колкото и здравословно да го правиш, нали, аз тогава хапвах, нали, кафяфо, рис, овеси, мятки, банани, още полезни храни, но се чувстваш фит, не е яко. Трябва да ти кажа, че твоя чест днеска ще записвам подкаста с дълги ръкави. Това е причината, хора, да съм за уважение. Дълги. Именно от уважение и именно защото аз съм се вдъхновил от този човек, с който в момента разговарям и искам, както благодарих на Никола и като знам каква добра енергия му донесох, искам и на теб, бро, да ти я донеса, защото за мен е изключително важно това. Казвам ти, ти си вдъхновение за мен. И ти благодаря за това, което правихте, което правите все още, защото реално вие ме създадохте и вие ме мотивирахте, заедно и с Ян, заедно и с Калоян Чулаков, вие ме мотивирахте просто да извърша тази промяна в живота ми, поклон до земята, бро, и продължавайте да правите това, което обичате. Цялото си сърце. Тоест искаш да кажеш в момента, че ме обиждаш. Тоест искаш да кажеш, аз съм мотиватор, така ли да разбирам? Новия Юри Толкин. Шегувам се, разбирам се. Благодаря много за това признание, бих казал. И да, иначе да, шега наистина в днешно време да си мотиватор. Даже преди два дни получих съобщение в YouTube, нали, и вие станахте мотиватори. И аз отговорих, че аз съм мотиватор от ден първи с този YouTube канал, тъй като идеята е точно да мотивираме хората да влезат в залата, да тренират, да бъдат в една по-добра форма и не само в залата, в библиотеката също така, да прочитат книги, да запишат курсове и като цяло да се развиват в този живот, тъй като един живот живеем и повече хора като чуят един живот живеем, си представят дискотеки, алкохол и леки момичета, нали? Обаче аз си представям всъщност един живот, който е пълен с успехи, с едно добро семейство и като се обърна назад, наистина съм горд със себе си и с хората около мен. Това е супер яко, брат, ево. Между другото, Стан, аз забелязах, че ти доста смени стила на някои видеа, които правиш. Реално, ти в началото правеше доста по-сухи видеа, но напоследък говоря явно от няколко години, се интересуваш от доста различна литература от фитнеса. И мисля, че следваме дори някои еднакви предприемачи и така нататък. Разкажи, тъй като и аз съм човек, който обича да се развива в тази насока, разкажи малко ти как точно се свърза с тези хора. Имам предвид какво те накара да се обърнеш към тях за информация и защо мислиш, че това нещо би ти помогнало в живота? Да се обърна към кого, тъй като не чух добре въпроса. Ами, по принцип забелязах, че следваш... Вие бяхме направили едно видео, в което казахте кои ютубъри следвате. Тъй като тези ютубъри, които вие ги следвате, и аз съм ги гледал много видеа и така нататък, кефа се на абсолютно същите неща. И това, между другото, ми направи много яко впечатление. И дори ме накара да ви почувствам малко по-близки от тази гледна точка, защото не чак толкова много хора се интересуват от точно такава литература и точно тези неща.
Аз, между другото, имам малко хора, с които мога да говоря на такива теми. Борката, нали, е един от тях. Разкажи ми ти, брат, какво те накара ти да започнеш да се интересуваш от тези неща и как мислиш, че точно тези неща биха ти помогнали на теб и защо хората, според теб, трябва ли да обръщат внимание на тези неща или по-скоро да се специализират в тяхното си нещо? Ами, аз започнах да обръщам внимание повече на тези неща, защото исках да разбера какво стои зад успехите на някои хора и на успехите на други, защото трябва да има някаква причина, която ясно да разграничава успешните хора, като под успешни имам предвид хора, които наистина изживяват живота, който искат, нали, не е дължно да имам бизнес или каквото и да е, просто да, като се обърна, кажа да направя това, което наистина исках да направя. И също така трябва да има причина и за това, за хората, които са неуспешни, хората, които, нали, вече му бълънкат, вече някой друг е виновен, държава, правителство, родители, града, приятели и така нататък. И това е главното нещо, което ме накара всъщност да видя какво съм аз, така се каже, къде се позиционирам аз между успешните и неуспешните хора и техният майндсет. Това беше първо. И също така исках, нали, да видя дали съм в правилната посока. И най-лесният начин да виждаш си правилната посока е като видиш как мислят успешните хора. Защото всъщност мислите стават неща. И в случая нямам предвид, нали, този филм The Secret, в който стоиш на дивана, нали, цял ден лежиш, нищо не правиш и просто мислиш някакви неща. А просто начинът, по който мислиш, оттам произхождат и твоите действия, оттам произхождат твоите запознанства, между другото, тъй като ти, ако мислиш по един начин, ти ще се запознаваш с определени хора и ще страниш от други хора. Точно. И просто искам да видя дали съм направен път откъм мислене, и всъщност, докато откривах дали съм направен път, постепенно пък откривах и неща, които до момента не съм се сещал за тях и до нагласях или, как кажа, адвах, допълвах това, което имам като знания към момента и към майндсет, допълвах към това. И второто нещо, което ми помогна всъщност да свична повече към това да чета за психология, за развитие и така. Другото беше, нали, просто моята среда. Започнах да се запознавам с хора, които ми говорят неща, които са такива, уау, уж толкова очевидно, толкова го виждам пред себе си това нещо, а пък никога не съм се замислял за това нещо. И реших да задълбая повече в тази материя. И третото нещо, което ме накара да задълбая тази материя, защото тя е много всеобща между другото. Не става въпрос за психология. Точно. То сте много пластово, беше... да. Между другото, точно. Бро, ти си един... А, извиняй, прекъснах те, извиняй, бро. Продължи. Няма нищо, запомни си въпроса. За третото и последното нещо беше работата ми с клиенти. Защото хората, как да кажа, трябва да разбирам психология. Когато си учител, защото аз все пак си имам за учител, нашата идея в програмата не е просто да дадем една програма и следва я оправи след това. Нашата идея е да научим хората. И ние работим дългосрочно с тях. И точно както учителите работят дългосрочно със своите ученици, те трябва да разберат от психология и ние също трябва да разберем от психология. И това беше другото нещо, което ме накара. Всъщност, разбирайки от психология и как мислят хората, това ме прави по-добър треньор според мен, защото макросите, тренировките са до един момент. Обаче след втория, третия месец, когато човек започне да изпитва някакви затруднения в мен, план, личен план, работа или каквото и да е, ти трябва да знаеш как да въздействаш на този човек, мотивиращо и да го върнеш обратно в правия път и да продължава да следи макроси тренировки, защото едно да го имаш на хартия, друго е реално да го следваш. Напълно съм съгласен, човек. И между другото, ти си един от примерите, които показват, че ето това саморазвитие, за което хората говорят, и някой примерно казват, че това да се интересуваш от саморазвитие и самоусъвършенстване са някакви глупости, тези неща, нали, къде Юри Толкин говори и така нататък. Според мен, колкото и хората, човек, да ги плюят тези неща, това е основата, която всеки човек трябва да има, за да бъде една успешна личност и в същото време да бъде една щастлива личност. И ти си един от примерите, между другото, които показва, че точно е това цялото развитие е напълно възможно, защото, брат, ти тръгваш от абсолютната нула. Аз съм ти гледал първия клип във V-Box, където, нали, ти сам знаеш как си го записал и в момента целият този път, който си изминал,
за мен е невероятен. В смисъл, и знам, че ще се развиваш и още, и Никола ще се развива още. И примерно, за мен това е много яко и е много як пример, даваш много як пример с това, че да се интересуваш от тези неща не е всъщност просто е така, смисъл за някаква тъпня и защото е фенси. Да, не е защото е модно. Да, да. Не е защото е модно. Ами, те хората, самите хора си, как кажа, го мислят в момента, че е тренд и нали, са такива много лайф коучове, се навъдиха, много мотиватори, не знам какво. Напротив, то винаги ги е имало, то винаги са били пред нас, например на книгата Майсторство, то там пак се говори точно за това, за менторството. Менторството не е нещо ново, менторството не е измислено сега, нали, 2015-2020 година. Менторството го има както свят светува. В миналото е било да наяд, нали, отиваш и работиш като чирак при някого за известно време, да попиеш, да станеш по-добър от него. Така че не знам защо хората подходят толкова негативно към личностното развитие и менторството, защото при мен започнаха да се получават нещата точно тогава, когато разбрах, че аз нищо не знам. Трябваше да си забравиш егото и да си кажеш, окей, търся помощ от някой, който вече е минал по този път. И хората, не знам, приемат го негативно, може би защото нали, опитва се да се комерциализира това нещо, но в крайна сметка всеки слага хляб на масата си. Ако помагаш на някой друг, по някакъв начин не виждам къде е проблема реално да взимаш и парична стойност за това нещо. Щом даваш стойност на някого, тази стойност после пред теб се върша по някакъв начин. Дали ще е пари, злато, вода, зависи какво е стойност за теб, то ще се върне неизбежно. Точно. Да се върне пред теб. Между другото, аз искам да кажа нещо тук. Аз не съм хейтър и никога не говоря, нали, нито срещу българи и руснаци, защото аз съм наполовина руснак, наполовина българи, имам украински корени и така нататък. Не се свързвам, нали, с някакви нации. Но в България съм забелязал, че хората, точно е това, което ти каза, Стан, хората имат гордостта, че един вид вече знаят абсолютно всичко. И не допускат някой да дойде и да им каже... Ти това не правиш как трябва, нали, трябва да мислиш позитивно и така нататък. Имам предвид, тук хората вече някак си искат да са успешни просто ей така, без да положат нужните усилия, за да реално за да бъдеш там. В смисъл, искат да прескочат всичко това, което трябва да направиш и просто да се озоват там някъде с BMW-то, просто с материалните неща. Те се свързват с материалните неща, а не с пътя, чрез който трябва да минеш, за да стигнеш до там. Само преди да започне Стан да говори, аз тук имам много ясна трактовка на това. Хората искат да изглеждат успех. Да. Те реално не искат точно успеха, а искат в очите на хората, които ги заобикалят на техния кръг, всъщност да ги смятат за успешни. Което според мен е огромната грешка. Оттам се появява и това хора с минимални средства да се опитват да се купат най-скъпия телефон, да се опитват да поддържат един имидж и лайфстайл. Стандарт, който въобще не е, за тях, да, не е за тях. Както казва Гари Ви, да купуват неща, с които да се харесват на хора, които дори не харесват. Смисъл, много точно. Това Гари Ви го казва. Смисъл, това по-точно. Това не знам... Стати, да. Ти как ще се включиш в това нещо? Ами като цяло, това, че хората се опитват да изглеждат успешни, мисля, че по принцип всички сме минали през това нещо. Още от както сме деца, всъщност ние се опитваме да се докажем на нашите съученици, след това в университета. Нали, това е нормално. Проблемът е, ако не го надраснеш. Защото я съм бил така. Предполагам, вие сте били така. Всеки иска да стъкне дали с дрехи, дали с часовник, дали с телефон, дали с... не знам, с някакви умения, нали, човек винаги иска да изпъкне над останалите по някакъв начин. Това е чисто човешко, нормално. Обаче, да, виждам как хората, нали, масово, защото ние се говорим хората, но ние сме част тези хора, нали, аз съм бил така. Просто вече мога да кажа, нали, че, как да кажа, боря се с това нещо, защото всъщност не мога да не отрека, че то е и в мене това, все още. Нали, постоянно, предполагам при вас има това да се борите с това дали нещо за вас е need или want, т.е. дали го искате или се нуждаете от него. Защото, примерно, можеш да искаш, може да ти трябва да речем
кола, ако ти трябва, тъй като пътуваш много, обаче да вземеш, да речем, кола, която измислям си 5000, това е трябва ми кола. Обаче, ако искаш кола за 40 хиляди, това вече не е ни, това вече е лон. Това е, искам точно тази конкретна марка. За мога, нали, по някакъв начин да изпъкна. И двете ще извършиш, същата работа, нали? Но просто да. Едното вече дига малко статуса. И сега се върна на тази тема с това, че хората имитират стандарт и по-скоро искат да изглеждат успешно, отколкото реално да са успешни и щастливи. Това го виждам наистина много често в моята практика, между другото, защото ние водим предварителни разговори с хората, с които ще работим. И някои биват одобрени за нашата програма, други не са. И сега, нали, колкото и нескромно да звучи, ние сме се опитали да създадем една наистина премиум програма на българският пазар. Премиум наистина от към качество, от към всичко и от към резултати. И когато някой се запази част за разговор, аз по принцип се опитам да се направя ресърч предварителен за него. И мога да, нали, в днешно време лесно да откриеш някой във Фейсбук. И виждам как, нали, тези хора се снимат с мерцедеси, с порошета, с айфони, нали, ще кажеш, този човек е наистина супер успешен, супер, нали. И едва ли не, този човек със сигурност би обърнал внимание на здравето си, на това как се усеща в тялото си. И стигаме, нали, до това дали този човек ще се присъединява към програмата или не. И от него телефонът му струва по-скъпо от това да се чувства добре в кожата си, да е здрав, да свали килограми, да подобри здравето си, тъй като много често също тези хора всъщност са с наднормално тегло, имат проблеми с холестерол, кръвна захар, кръвна лягане и така така. И в един момент излиза, че той човек иска да изглежда успешен и щастлив, а действително стои, не се чувства добре в кожата си, не се хареха начина, по който изглежда. Няма значение като каква скъпа кола се водиш, като служиш колана, като го препачеш пред корема ти, нали, като седнеш, ще видиш, че реално с комбет ти опира в лана, нали. Някак си не те кефи да се снимаш в пушета си по този начин, нали, в мерта. И това е имитация на щастлив живот и на успешен живот. Абсолютно. Защото нашето тяло е нашият първи и единствен дом всъщност. И ако легнеш в не знам какъв матрак, ако ще е на облак легни, ако те боли кръста и те боли тялото като цяло и се чувстваш уморен и след това ще бъдеш невъзстановен, ми файда, че спиш в скъпа спалня и караш скъпа кола. Именно, Стан, аз това, между другото, това е едно от нещата, които много често го повтарям на хората, на които помагам и на нашите клиенти. Човек през целия си живот, да си представим, че имаме висок стандарт на живот, купуваме си най-скъпите дрехи. Гледаме колата, примерно, да ни измита, изчисти, слагаме и хубав бензин, слагаме и хубаво масло, грижим се за всякакви дреболи в живота си, а тялото, с което се раждаме, от първата секунда ни служи до последната секунда на нашия живот, ние му даваме, защото трябва да кажем, че храната е горивото за нашето тяло, ние му даваме всъщност най-скапаните балвочи. И изведнъж не мога да разбера каква ценностна система всъщност изповядваме ние. И си задавам този въпрос и достигам точно до отговора консуматорство. Просто, бързо консуматорство, веднага на секундата да получиш ефекта, който желаеш, веднага да получиш своите дивиденти, независимо дали са парични или каквито иде. И всъщност точно от тази припряност и забързаност смятам, че се получават това разминаване между успешния и човека, който иска да изглежда успешен. Тук аз имам една теория за това нещо. Според мен хората прибягват към тези неща, защото просто не се познават достатъчно. Примерно, аз, тъй като знам какво е допамина общо взето търси удоволствие в най-бързите неща, които... Примерно, ще ти кажа, вместо ти да почувстваш удоволствие от това, че си направил една уникално добра тренировка, нали знаеш, след като си приключил една тренировка, как се чувстваш? Да. Допамина всъщност те кара да отидеш в хладилника или примерно да седнеш да играеш на някаква тъпа компютърна игра или да правиш нещо абсолютно безполезно, само и само тялото ти да набави този допамин, разбираш? Да. Тъй като аз го осъзнавам това нещо, когато ми се прииска нещо такова, аз си казвам, добре, сега искам да, примерно, да седна и да играя на някаква тъпа игра. Всъщност какво бих могъл да направя, за да получа същото удоволствие, но много по-градивен начин. Разбираш? Да, напълно те разбирам. И тъй като говорим все пак с Станислав Чакъров, а все пак ние го познаваме до някаква степен като човек, и ти каза за игрите, Стан, успяваш ли да намериш още време, от време на време да разцъкаш някоя игричка, бро?
Не, никога. Стане като мен. Стане като мен. Не като никога. От 2015 година не съм играл никаква игра на компютъра, ма никаква. Нито Dota, нито Warcraft, нищо, защото просто осъзнах, че ако то зависи от човека и трябва пак да има това себе познание, нещо, което в днешно време хората не правят. Мисъл, колко често някой е седна, сяда на стола, на дивана и не прави абсолютно нищо. Нито строя телефоните, нито строя компютъра. И просто да си помисли, кои са тези неща в живота, които му пречат да постига това, което иска. Аз съм го правил, осъзнах, че аз съм от тези хора, които не могат да си контролират тази жажда за допамина. И ако го имам пред мен, аз винаги ще го използвам. И за това, по принцип, повечето хора са така, да е. Просто мозъкът търси най-прекият път до допамина. И нека си представим се една стена пред нашите цели. И тази стена е World of Warcraft, тази стена са лайковете в социалните мрежи, в Facebook и в Instagram. Тази стена е примерно джънк храната, буквалната храна, която ни кара да ядем повече и повече. И тази стена са всъщност социален статус в реалния живот, не в играта. Тази стена са примерно хубавото тяло, доброто тяло, начинът по който изглеждаш. И всъщност, когато пред тебе има една стена, един по-пряк път, примерно много по-пряк път е в Warcraft да получиш социален статус, отколкото в реалния живот. Там би те отнело доста повече усилия. И мозъкът ми защо да избере да прескочи тази стена, която е огромна, и да стигне до социален статус в реалния живот, че там се иска да помагаш на хората около тебе, там се иска наистина да изгледаш на фронта буквално, не в играта, наистина да приорно в YouTube, да срещнеш наистина реалните си хейтери, да ги видиш лицеците, примерно да отидеш на семинари, да видиш пред тебе 1200 човека, а да отидеш на рейд в Warcraft, да видиш 3 човека обаче пред компютъра. Там е, да, real life. И просто е по-лесно е да си на трибуната в Warcraft, защото стоиш пред компютъра и не виждаш лицата, очите, разочарованието или пък радостта на тези хора пред тебе. Ти го виждаш с някакви чатове там в Warcraft. Нали? Просто тази стена е много голяма. И също е с храната. Мисъл, много по-прекият път до допамина е просто да отворя хладилника да си изям торта. Обаче, когато тази стена я няма, мозъкът няма избор. Просто аз съм махнал джънка, махнал съм Warcraft, махнал съм си, бях си махнал Instagram и Facebook. И когато мозъкът ти няма този избор, той вече търси пак най-прекият път до този допамин. Най-прекият път в случая, кое е, ами да стана и да почна да си развивам бизнеса. Да стана и да почна да търся повече хора. Да стане и да отида в фитнес залата, тъй като това е прекият път до профилмата и до допамина. Не лайковете в Инстаграм. Защото наистина е много лесно човек. Примерно, просто си една снимка по плочки в Инстаграм и през 5 минути мога да си гледам колко лайка имам и какви коментари имам и вече там е зареждана. И обаче друго си е да станеш, да вземеш раничката и да вървиш 15-20 минути до залата, да се приключиш 2 часа, да се върнеш. И вече да усетиш наистина фулфилмента, защото има разлика между допамин и удовлетворение от цялото това нещо. И всъщност допамина е, то е нещо, което реално изчезва между другото. Представете, че всъщност допамина е нещо като лодката, която ви кара да стигате до някакво място. Обаче в момента, в който стигате уж до там, и лодката, и острова, примерно, изчезват. И ще ви дам много такъв практически пример. Като мотивацията. Да, хората, които имат такива хранителни разстройства, ще ме разберат веднага. Какво имам предвид от лодката и острова. Да. Примерно знаем, че има торта в хладилника. Допаминът, той започва да влиза в мозъкът ни още преди да сме яли тази торта всъщност. И той вече си представя колко ще е яко, като изем тази торта. И окей, опитваме се да разиснем на това изкушение, обаче окей, не успяваме, започваме да ядем торта, допамина се дига още повече и в момента, в който изядем тортата и тортата изчезва, разбирате острова и лодката изчезва. Нещо, което ни е накарало да ядем тази торта и след това съм такива факт, аз се предсаках, какво направих току-що. Да, така че, ето това, че допамина е много краткосрочно и винаги след допамина, след това следва разочарование. Защото аз всъщност съм бил
разочарован, като съм играл по 12 часа на ден. Аз съм бил разочарован, като съм ял чи страни и така. Аз съм бил разочарован, като цял ден съм си скролвал в Инстаграм и във Фейсбука. Така че винаги, ако слушаме допамина, след това сме разочаровани. Да, да, абсолютно. Това тук направо го заби в десятката, брат. Да, абсолютно го заби в десятката. Ти самия спомена социалните мрежи. Успя ли да се оттърсиш, тъй като знам за твоето предизвикателство 40 дни без социални мрежи, успя ли да се оттърсиш, бро, от тази зависимост? Успя ли да премахнеш от себе си желанието да гледаш колко всъщност известен ставаш? И как брат го направи? Аз, примерно, нямам проблеми с това. Аз нямам никакви проблеми. Аз имам проблеми с това, човек. Аз, човека, съм абсолютно... Примерно, не си гледам сторите колко са гледани, не ме интересуват лайкове, но Янката определено има такава зависимост, човек. Ами, значи, при мен беше станало така доста да ми пречи вече. Лягам си с телефона, стоя един час и половина, скролвам, проверявам. И аз не знам какво проверявам. Също случва във Фейсбук и в Ютуб, то реално. Ляга си човек и то почваш, проверяваш първо Инстаграм, да видиш съобщения, да видиш има ли коментари, да видиш сторицата. Сега минаваш през Фейсбук, като се минаваш през Ютуб, то е ноле. И осъзнавам как аз час и половина стоя и си гледам телефона. После се събуждам, човек, и вместо да става, нали, да се претегляш на права закуска, аз пак един час, нали, сирова с телефона. И това започна да ме изнервя. Точно както, нали, казах, че след допамина, като вече изчезне това удоволствие от допамина, такъв, аз си загубих тук час и половина, започна да драбиш на себе си. И единственото решение на проблема беше да си изтрия Фейсбука и Инстаграма, тъй като пробвах, слагах си ограничения на Инстаграма. Между другото, няма всеки път такъв, нали, да махна ограничения. Да. Защото аз бях хора ограничения 2 часа, смятай 2 часа, човек и пак да отскочи. Слагах 1 час, нали, пак не скачам. Сега съм го сложил 30 минути на ден на Инстаграма и не го надкачам, но тогава го надкачам. И просто изборът беше да си изтрия Инстаграма и Фейсбука с апликациите от телефона. Не ги бях изтрил от компютъра, защото с компютъра нямам такава нужда да влизам. Забравях просто. И нищо не се промени от гледна точка на бизнес, от гледна точка на... Защото, в крайна сметка, защо го правим? Защо сме на социалните мрежи? Ами, да имаме експонер, да си градим бизнеса, да имам повече, нали, приход. Това е главната цел. Ако нямам бизнес, аз няма да имам Фейсбук и Инстаграм. Закривам се. Това е най-тъпото нещо, което можеш да имаш в днешното време. Това е адската загуба на време, ако нямаш бизнес. Само искам да вмета. Извинявай, че те прекъсвам. Аз си направих хора Фейсбук и Инстаграм в момента, в който започнах да работя с Тронкен Шред. Допреди това нямах такива неща. Да нямах представа. До 31 година. Оня ден Фейсбука ми чисти ти една година, човек. Мамо, бах ти пенсионер. Човек пенсионер, но именно това в момента, този опит ми помага в момента да тотално да не ми пука какво се случва. Ело, брат, завиждам ти. Това е супер, аз съм го забелязал това между другото. Да, колкото по-късно влезеш в тези социални мрежи, толкова по-трудно ставаш зависим от тях. Нали, това го виждаме и при по-възрастните, нали, хора, при нашите родители, да, доста по-трудно. Обаче колко по-малък ти мозъкът ти не е обработен, така да се каже, той бива обработен само от тях. Става наистина трудно. И да се върна на какво се случи всъщност с бизнеса. И всъщност това бяха едни от най-добрите ни месеци от към приходи. Следователно, за какво ме е това Инстаграм и Фейсбук. Разбира се, аз съм работил много преди това, нали, да се случи. Аз имам присъствие в Инстаграм и Фейсбук години наред. Просто вече като си завъртял машината, не е толкова необходимо, така да се каже. И сега си ги върнах просто заради удобството за това да споделя в Ютуб, така в Инстаграм, като има много включи в Ютуб, да споделя някаква полезна информация. Аз използвам между другото Инстаграма предимно последните пъти. В сторията го използвам предимно за това да покажа на хората някаква различна гледна точка. Да видя как мислят хората. Например, дискутирахме теми като трябва ли да има помощи в България сега по време на тази карантина. Защо, ако трябва да има помощи, защо трябва да има? Трябва ли да има минимална заплата в България? Хайде такива теми, които интересуват масата и просто да видя как мислят тези хора. Аз затова използвам в момента Инстаграма и Фейсбук предимно. И как се справи? Просто махнах прекият път до допамина. Като го махнах, мозъкът ти забравя и вече свикваш да живееш без това и просто трябва да запомниш кое е нещо, което си правил без тези социални мрежи. И в момента, в който
усетиш пак притока на желание да започнеш да скролваш в Инстаграм, просто да направиш това, което си правил, когато няма Инстаграм и Фейсбук. И така се правиш това нещо. Просто Ян трябва да ми стрижа за известно време Инстаграм и Фейсбук и това. Между другото, аз винаги се отказвам от тия неща, точно когато ме довежда до такова състояние, че се презирам, разбираш ли? Аз в момента не съм чак толкова зависим, между другото. Смисъл ти, това, което ми описа, аз не съм бил чак толкова, но забелязвам, че примерно ме интересуват лайкове и такива неща. Та, исках да кажа, че примерно аз ще се откажа от нещо, когато вече съм толкова разочарован от себе си, че направо не мога да се гледам в огледалото. И тогава си казвам, човек, ти не си това, трябва да промениш начина си на живот. В смисъл, това нещо, което правиш, не те доближава до целта и до мястото, на което искаш да стигнеш. По този начин имаш ли скрин тайм на телефона си? Имаш ли скрин тайм на телефона си? Може да го видиш. Да. По принцип имам, да. И проверявал ли си го? Ми, не. Страх ме! Не, ами, провери го, защото можеш така доста да рационализираш. Може да се окаже, че всъщност прекарваш 3-4 часа на телефона си. Всъщност, ако си една час на телефона си на ден, това е прекалено, човек. Да, съгласен. Това е много. Така че виж скрин тайма. Аз мисля, че не е чак толкова лошо. Чекам скрин тайма и имаш едни 4 часа и половина на телефона. Това е. Два такива дни съм ми слушал една книга. Може би сутрешната ми рутина, брато, на мен ми е много така смисъл. Аз винаги съм имал сутрешна рутина, тъй като съм спортист от малък и винаги си имам сутрешна рутина, която си правя всеки път. И затова може би не съм го усещал по такъв начин, нали, сутринта да стана и да такъв да си изгуба един час преди да стана от леглото. Това няма как. В смисъл, на мен алармата ми звънка, аз веднага ставам и знам примерно един час какво ще правя, разбираш ли? Контрастни души. Но ако го правиш... И това ме вкарвам в... Но ако го правиш по-късно през деня, файда, че не е сутринта, смисъл. Да. Таймът е скрин тайм. Ти просто като каза, нали, сутринта, че си седял един час и мен това малко ми бръкна, такова викам, гей, как ще седа един час сутринта и ще цъкам. Ама може и да си прав, бро. Наистина ще проверя телефона и... Кой знае, наистина може и аз да кисна там по 3-4 часа. Чу. Може ще покажа 15 минути. Общо! Добре, че се добавихме във Вайбъра, човек, защото сега и на мен последък заради предизвикателството, което пустахме в Инстаграм, е... Страх ме е да влезна, разбираш, само като видя иконката с 30-40 съобщения и буквално си махам пръста от нея. И аз пак казах да ме добавиш в Viber, защото не искам да скролвам и да сърчвам съобщенията си там да ги търся, защото това ме разсейва. Смисъл, аз влизам примерно да потърся твоето съобщение и просто видя оп, този ми е писал, други ми е писал и накрая забравям аз, защото съм влязал в този апликация като цяло. И забравям, че съм търсил от тебе всъщност да видя какво си ми писал. И това ми се случва страшно много пъти. Примерно влизам да постна YouTube видеото в Instagram, нали, да има слайп ап. Влизам вътре и аз забравям съм за това нещо и спробвам примерно 50 минути, проверявам съобщенията, накрая излизам съм такъв, да, какво направих, аз трябваше да правя нещо по Инстаграм. И това е глупавото, човек. И затова предпочитам на Viber да ме търсят, нали, хората, които са ми важни, имам някакви неща, които трябва да правя с тях. Като си заговорихме за социални мрежи, сещам се за една социална мрежа, брато, VBOX, където започна, братле. На мен ми е интересно, какво те накара да направиш първия си клип, какъв беше мотивът и въобще как реши, че искаш да се занимаваш с това нещо. На мен ми е много интересно как просто си прещракал, тъй като ти доста рано си го започнал. Примерно аз, за да го започна да ги правя тия неща, минаха доста години, нали, тъй като бях футболист, след това не знаех какво искам да правя и сега, нали, тук от 3 години да речем, нали, правя това, което правя. Искам да разбера ти как за мен много рано рана възраст, така да го кажа. Младежка се ориентира толкова бързо в това, което искаш да правиш и какво те накара наистина да започнеш. Ами, мисля, че живееш за Буда. Аз не знаеш какво искам да правя тогава. Може би така е изглеждало. Реално това, което ме накара да направя първият ти клип, не беше... Аз нямах тази идея въобще, че това ще стане бизнес, че ще имам клиенти или нещо такова. Първото видео, което направих, беше просто от... бях се ядосал някакси. Първо се бях ядосал на себе си, защото аз тренирам от доста дълго време.
И съм правил какви ли не глупости с храната, с тренировките и съм си мислил едни неща за закон, за верни. И даже съм ги споделял, нали, на други хора с ясното съзнание, нали, че съм Бог, аз ви разбирам те неща и съм давал тези съвети на майка ми, на брат ми, на баща ми, на хората около мен. И всъщност сега виждам как и други хора го правят, нали, хора, които халка бе си нямат, обаче с така сигурност, нали, казват някакви неща, средно, това е, вярно. И в последствие, нали, колкото повече научаваш, толкова повече разбираш, нали, колко не си знаел. И в един момент започнах, нали, да следя повече информация от чужбина, не от българските там сайтове, форуми и предавания и така нататък. И видях, че всъщност информацията, която съм знал до момента, която не само съм прилагал върху себе си, пак казвам, аз съм казвал на други хора за това нещо, е била напълно грешна. И започнах да прилагам вече по-правилните неща, които видя повече логика в тях. И за първи път започнах да виждам реални резултати и разлики. Тоест, вкарам нещо в програмата си в храната и веднага виждам разлика. Вкарам второто, веднага виждам разлика. А не като преди вкарам нещо, нищо не се случва, чуя се какво става, пак почна да търся, чета, нали, всичко си противоречи, става на каша в главата. Вместо да се информирам, аз да информирам по този начин. Впоследствие, като вече, нали, приложих тези неща, които бяха по-логически, по-обосновани, научно обосновани и започнах наистина да виждам реални този път резултати и се казах, това трябва да бъде споделено с повече хора. Mm-hmm. Защото виждах как около мене хората правят тотални глупости. И просто почнах, аз не почнах да споделям между другото информацията чрез клипове. Аз влязох в тази група, в която, нали, в момента ние сме на админи, влязох там и споделях информация, отговарях на коментарите, така на постовете. Бях много активен с това да помагам на хората. Примерно някой пусне някакъв пост, мисля да си вредна ли за кръка, и аз отдолу отговарям, не е вредна, защо не е вредна, че може да спадне без да се ограничава за кръка. Примерно някой пише, това е вариант от 6 часа, обаче не свалям, и съм такъв, нормално да не сваля, защото това нищо не прави без това. И ги обяснявам тези неща, обяснявам го добавките, че, нали, БТА не е нужно да взимаш БТА, така и така. И ме баннаха оттам. Сега като се правиш на много отворен. Да, баннахме, защото тогава дните бяха някакви там бабки, които явно бяха съгласни с тази информация, която аз поделях. Баннаха ме и бях такъв фак, сега, нали, как да споделям тази информация, смисъл, това е фактът към нея. Ти си като, само ще прекъсна за една секунда, ти си като Стив Джобс, него го бяха уволнили от компанията, която беше създал, от и сега те уволниха от твоята група, която сега ти притежаваш. Да, Серебро, да, продължи. Така се случи, да, и тогава, между другото, аз вече бях направил някаква едва ли не аудитория, защото аз не използвам там неща в групата. И аз ги обяснявах така по много логически начин и хора, които дори в началото бяха такива на си лутни си, в последствие започнаха да им пишат на лично, да ми разписват, започнаха да стават като някакво мини комьюнити в тази група човек. Започнаха да бават постепенно хора, които имаха различно мнение от масовото тогава. Mm-hmm. И някакви хора им писаха налично, добре, сега какво ще правиш, нали, как ще подадеш информация, и казах, това ще натрено се и ще направя канал. Точно това беше, някакво момиче, напълно кое момиче ми беше писал, и аз точно това казах, толкова ще направя тук канал, и го направих. И така станаха нещата. Добре. Това беше. Да, кажи. И просто аз почнах да споделям, нали, тази информация, която аз знам, и която виждах, че работи върху мене, и вече виждах и как работи върху други хора, тъй като аз тази група бяха такива няколко месеца, нали, и хората бяха такива, благодаря, бро, като приложиш това нещо, нали, вау, направо разлика тук до небето. И за първи път прилагам нещо и виждам знаците, че е правилно, защото преди прилагам нещо и съм такъв, тя направен път ли съм, не съм направен път, спирам, сменям, почвам нещо друго, а сега виждам как правя правилното нещо. И това мотивира, почна да прави Skybox клипове тогава. Май в YouTube качвах също да има по-скоро V-Box, тъй като беше малко по-лесно да се натрупа аудитория. И вече в последствие това, което започна да зарежда желанието ми да продължавам с клиповете, тъй като, пак казвам, то не беше бизнес идея, то беше просто искам да шерна тази информация, беше много полезно на мене и искам да съм полезен на другите хора. И
то като срещаш, как да кажа, благодарност от другите хора, това те зарежда. Като има хора, които ти признателни ти кажат, окей, човек ти им помни живота, аз отпаднах тук за 2 месеца, отпаднах 10 кг, това при живота ми не се е случило никога и това продължава да ме зарежда. И така, в последствие имаш хора, които нали, може да работят с тебе, да видя наистина от първо лице как стават нещата. И тогава започна да се зарежда тази идея, бе. Абе, това е много яко, помагаш на хората, те се кефят, подобряват си здравето, външният вид и самите търсят за работа. Всъщност, ние до тък се запознахме и с Никола и вече снимахме заедно клипове. Ние дори не си рекламирахме, че тренираме хора до, не знам, 2017 година. Тоест, 3 години, не, 2 години и половина без никаква реклама, че реално работим с хора. И след това беше бизнес идеята. Никога не съм го започвал с тел, че ще правя пари от това нещо, но че ще стане апс. Не е това идеята. А, добре, Стан, да те попитам, в тази група, когато си срещал нали, негативни мнения от хората, които, да кажем, се основали, те професионалисти ли бяха? Питам те този въпрос, защото аз имам усещането, че допреди примерно 6-7 години, тъй като сега, трябва да си го кажем, това за калориите, за следенето на макросите, реално не е някаква велика тайна. Реално това се знае от професионалистите, От години, от 60-те години, дори още от по-рано, когато просто са установили как да се измерва енергийната мощ на храната. Един вид. Енергийната стойност на храната. И реално, имаш ли усещането от тебе, че всъщност тези хора нарочно са криели тази информация? Защото аз имам такова усещане. Честно казано, в началото си мислех, че крият човек, обаче в последствие ми стана ясно. Аз просто не вярвах, че наистина има, може да човек да не знае това нещо, да се тупа в гърдите, че е професионалист, състезател, диетолог и не знам си какво, без реално да прилага първият закон на термодинамиката и реално да следи калориите на човека. И в последствие осъзнах всъщност, че те не го правят да изглежда сложно, нарочно. А те самите си мислят, че е сложно е човек. Те самите хора тогава вярваха, че рибата е изпълнявала кожата. Та са професионалисти и повярвай ми, все още има хора, които го вярват това нещо, че като ядеш тилапия с краставица изпълнява кожата. Без да осъзнава човека, че всъщност той така просто намалява калорийния прием и ще са повече. Това е. Аз мисля, че за широката публика нямаше преди чак толкова много информация, колкото сега, бро. В смисъл, може нали, някакви отделни специалисти, които да речем тренират някакви състезатели и така нататък, те може би я знаят и са я знаели тази информация, но братле, някакъв културист, който се пуска в България на състезание и печели медали, това не е гарант, че той разбира, братле, от това как трябва да се храни и как да тренира. И това има толкова много примери. И в смисъл, аз като гледам примерно някакви интервюта на някакви български културисти, понякога направо се шашкам. В смисъл, не можеш да даваш такива съвети и, както каза Стан, да се тупаш в гърдите, че си някакъв състезател и така нататък. Факт е, човек, аз самия съм гледал интервю, аз знаеш, че не си крия, няма да кажа да скрия човека. Гледах интервю на най-големия ни български културист, Добри Делев. Човек, той беше на един семинар. Да. Човек, буквално не можех да повярвам Добри какви съвети дава. Буквално и той ги даваше на хора, които са отишли там да бъдат атлети. Разбираш ли? Като какви съвети, примерно? Човек, спираха се, нали, той абсолютно против газираните напитки беше. Дори с подсладител. С подсладител, да. Без подсладител. Разбира се, те имат своя минус тези... Вече в състезателния културизъм там всичко има роля, нали? Но... Факт е. Но просто съветите му бяха това, което каза и Стан, без логика. Разбираш ли? Когато не намирам логиката в дадено твърдение, човек, дори и то да е вярно, аз не мога да му се доверя. Когато не ми я обяснат, по някой път аз самия не мога да намеря логиката в дадено твърдение. Трябва, дори ти ми се е случвало да ми обясняваш логиката и когато го осъзная вече самия път логически, разбирам и приемам мнението. Но когато не виждам логиката, дори твърдението да е вярно, някак си не мога да подхожа с... подхожам равнодушно. Те някакси, според мен и Стан ще кажа също, те по усет говорят. В смисъл, от практиката си един вид, те с това се оправдават. Ние на практика сме добри, затова примерно не четем литература, което за мен е супер тъпо човек. В смисъл, как може да практикуваш нещо
да не четеш в същото време литература, за да се обогатяваш и да кажеш, че литературата е шит. Не знам, нямам мнение. Еми, като цяло, да, лошо е. В смисъл, нали, то е важно да имаш наистина практически опит с хора и върху себе си. Обаче проблемът е там, че не можеш да съдиш за нещо, което работи само върху себе си, върху усета, защото хората сме, как кажа, много склонни на плацебо и ноцебо. И когато работих в магазин за добавки всъщност, имаше едно момче, така много ясно си го спомням, как му продадох някакъв протеин, обикновен протеин беше дошъл да си вземе, и той такъв беше, нали, на това, нали, не е опасно, не е много силно, викал човек, това е протеина, брат. Не е много силно, ако пиеш капаршо. Да, и дава му този протеин човек и на следващия ден същия се връща човек, и вика, братле, какво ми даде, разсоциали със сърцето, верно много сила качих на лежанката, за една вечер човек се чул 5 килограма на лежанката. И викам, човек, това е все едно да си издива една крава, нали, да си пил млякото и да кажа, че си качил 5 килограма на лежанката. Мисля, просто ти си пил протеин, се напълнал малко повече, просто това е. Така че, не да знам, караш на усет някакви неща, това е скандално. Като не знаеш човек, оттам идват всички тези неща. Точно като не познаваш себе си, като не познаваш какви процеси протичат в тялото ти, какво се случва, когато тренираш повече, по-малко. Стан, можеш ли да отличиш една книга от всичките, които си прочел, която желаеш и препрочиташ редовно и която най-много е повлияла в живота ти? Казвам препрочиташ редовно, защото аз съда по себе си. Има книги, които чета по 3, по 4 пъти в различни периоди от живота ми и всеки път намирам нещо ново в нея. Ясно. Значи, всъщност нещо, което преслушвам, е един курс, не книга, защото в този курс има обобщение наистина много информация от много книги и книги и практика. Но ако въпросът е специално за книга, а не курс... Не, може и за курс да споделиш и за книга, което ти е на сърце, човек. Ясно. Окей, ако става въпрос за като цяло информация, да кажем. Да. Във всякакъв аспект. Като цяло курсът е Self-Made Wealth. Значи аз постоянно съм го казвал и в Instagram, и в Facebook, и в YouTube канали. Това е курсът, който ме накара да погледна... Направо отвъд матрицата, човек. Може ли пак да го повториш, извинявай? Self-made wealth. Това е, нали, курс за предприемачество, бизнес и как всъщност всичко, което знаем от нашите родители, от обществото, от масите, е контрапродуктивно на това, ако искаме наистина да направим богатство, ако мога така да се изразя в живота ни. Има от wealth, нали? Тази английска дума. Нали, аз мога да му пиша в коментарите после в това. Супер, ще съм ти много благодарен. YouTube. Да, в YouTube ще напиша в коментарите, да може другите хора да го видят. И това е курсът, който съм гледал и постоянно се връщам и го преглеждам отново и отново, защото той е реално курс за репрограмиране на начина, по който мислиш, на майндсета. Както казах, мислите стават реалност и точно този курс е нещо, което ми отвори очите. Ако става въпрос за книга, мисли и забогатявай, тъй като там точно пак се говори за мисълта, как сменяйки мисълта си, всъщност може да забогатееш. Обаче, под забогатееш, нямам предвид просто да забогатееш физически, нали, финансово. Да. Имам предвид да забогатееш и умствено, и психологически дори, и като житейски, ако става въпрос, защото и като четеш книги, гледаш курсове, ти после като приложиш си в твоето ежедневие живот, наистина и ти житейски се обогатяваш за тези неща. Каза мисли и забогатявай. За мен това е една от книгите, която изключително много промени живота ми, която преслушвам. Не знам дали си запознат, но Наполеон Хил има върху всяка глава от тази книга около 8 часови лекции, абсолютно, които са специализирани за всяка една от тези дадени глави. Не знам дали си ги срещал, но това са лекциите, които буквално ми преобърнаха на мен лично майндсет. Може да звучи супер клиширано, Наполеон Хил е
един супер известен автор. Човек, той Борката ми го каза. И аз смисъл след като ги преслушах тия неща, определено по съвсем различен начин вече гледам на неща. Човек, мога да тренирам на тази книга, мога да карам колата си на тази книга, буквално съм и заспивал на тази книга и всеки път се появява нещо ново, което съм изпуснал предния. Просто уникално. Наистина. Това, защото надграждаш над себе си и вече виждаш все повече и повече неща в това нещо. Стан, ти така ли си между другото? В смисъл, като го минаваш този курс, намираш ли някакви нови неща всеки път в него? Със сигурност, да. Всеки път намираш нещо ново. Той като гледаш някой филм е пак така. Примерно Матрицата. Аз съм скоро пак си бях пуснал Матрицата, първата част. Човек, вече като човек, който е работил с хора... Моля? Като човек, който е в Матрицата вече, мога да кажа. Да, и това. Да, като човек, който е излезнал от Матрицата, така да кажа, виждам някакви изречения, брат, които направо са такива уау. Да, които, абсолютно. Като съм бил 2000-та година, съм гледал филма човек, въобще не съм обърнал внимание. Примерно, едно изречение. Морфей влиза в стаята на Нео, точно след като са го събудили вече, и той, нали, такъв изперка тогава. Беше такъв, нали, това не може да е истина, това е сън, събудете ме, то почна да полудява. И ми казаха, че едва ли мозъкът му няма да издържи. Никто няма да издържи. И след това той легна да спа и го приспаха, беше напълно точно. И Морфей след това влезе в стаята и му каза, съжалявам, нали, Нео, дължи ти извинение. Защото обикновено нашата практика не е да пробуждаме хората след определена възраст. И бях такъв вау, човек, what the fuck, аз се опитвах, нали, да помогна на моите родители с, нали, майндсет, да им променяш на мислене. Първо баща им беше казал, аз честен милионер не познавам, например. Нали, някакви неща, които супер накостенели, лимитиращи вярвания. Да, да. И се опитваш да ги караш от матрицата, обаче те не искат, че те се борят с това нещо и не могат да приемат съветите ти по този начин. Ето, примерно, едно такова изречение, че казва, да, верно. Аз, примерно, като се опитам да науча на някои неща хората, те имат съпротива, те се борят против това нещо, защото това е противоречие на техните вярвания до сега, на целия живот е бил едни вярвания и в момента тъжа ви кажеш, примерно, минималната заплата те ограбва, не трябва да има минимална заплата, помощите ограбват от държавата и всякакви такива неща, и те такива тилото си, това е вярно, не почва да спорят, нали, са готови направо да се разбият тебе дали това нещо. Примерно, както, нали, ще давам пример с Македония и с България, но като цял живот си учен, че, нали, Македония и какво се или що си, и после ако кажеш си българин, не може да го приемеш просто така, човек, не може да събудиш някой, който не иска да бъде събуден, особено след определена възраст, като определено промиване на мозъка. Това не е възможно. Това е едно изречение. Примерно друго изречение, което ми направи много силно впечатление, което обгледах миналата година на Матрицата пак, беше Нео беше в колата с Тринити, тая матка, нали, където се сгрудиха. И той започна да се бунтува нещо в колата, каза, не, искам да вляза, това, нали, не може истина, някакви неща отново, и отвори вратата, и искаше да слезе от колата и да тръгне. И, нали, Тринити отвори вратата и каза, Нео, знаеш вече кой има на края на този път. Сигурно не си искаш пак да се върнеш по него. И той просто затвори вратата и пак гледа в колата. И това се е случило в много разговори, които съм водил с потенциални клиенти. Нали, аз им предоставям, нали, какво представлява услугата, казвам им всичко, те си, вау, много яко, много супер, това, обаче не съм сигурен дали е за мене и ще пробвам сам. И съм такъв човек, и току-що ми каза, че 3 години се опитвал сам. Знаеш какво има на края на тази пътека, нали? Ето, това е аналогията, която може да си извадиш от филмите. Да. И вече като съм ви живял това нещо, като имам разговор с потенциални клиенти, като съм живял на гърба си, и вече мога да видя как някакви такива изречения в филмите, човек има толкова дълбок смисъл, ако вникнеш в тях. Абсолютно. Между другото, филма Матрицата и начина на заснемане и режисура... Човек, аз не съм го гледал. Абе, ти си толкова... Моля, ти се не искам да го говоря. Човек, аз съм човека, който... Отраженията в локвите там имат смисъл, разбираш ли? Този филм е сигурно... Не мога да разбера човека, който... Нали, братя Лушовски, те са сестри Лушовски, колкото и странно да е. Да. Да, режисьорите на този филм са двама братя, които си смениха половете в последствие. Честно ти го казвам, но човек там има, разбираш ли, там всяко нещо е... Има супер дълбок смисъл. Супер дълбок смисъл. Всеки кадър,
Да, примерно кабелите. Примерно, нали, Нео, всъщност, когато излезе от Пашку, ако се тещаш, нали, защото тарчи хората Пашку, реално обърнахте ли внимание, и той я не го е гледал, но ти обърнали внимание как той да излезе от матрицата, трябваше да се откъснат кабелите от него. И тук всъщност това, което е смисъл от това, че ти ако искаш да си промениш съзнанието, трябва да се откъснеш от хората около тебе. Трябва да се откъснеш от тази матрица буквално. Трябва да се откъснеш от майнцата на твоите родители. Трябва да се откъснеш от майнцата на твоите приятели. Трябва наистина да ги гледаш от това нещо. Така че това е пак символиката. И също така, когато се откъснеш от матрицата, не знам ли обърна внимание, обаче той е чисто гол, няма косме, няма вежди, няма коса, няма нищо. Тоест, когато ти научиш истината, всъщност се прераждаш и започваш отново живота и това е много стряскащо. Да. И за това много хора, като им кажеш, като им тестваш вярването до момента, те не искат текст, те не искат да се приложат така, трябва да почнат живота си от начало на много. Така че е много смисъл във всеки един кадър в матрицата и силно го препоръчвам, това е любимия филм, между другото. И на мен, човек, и на мен аз тия неща, които ми казват, съм ги правил, брато, и наистина е трябвало да се откажа от толкова много хора в живота си, за да мога в момента да съм на мястото, на което съм и да се развивам по начина, по който се развивам човек. Изкъсването е точно физическо. То ти причинява и болка. Причинява ти болка и на физическо ниво. И емоционално ниво. Емоционално. Те двете неща се преплитат, но това скъсване, както каза Стан, е абсолютно чисто ново прераждане. И е задължително. Човек, ти по принцип е доказано, хора, че ние приличаме най-много на петте човека, с които сме заобиколени. Най-много. В смисъл, това е чист факт. Ти ако не смениш средата, в която се намираш, няма как да. В смисъл, няма как да направиш нещо ново за себе си, няма как да се развиеш. Ти ще си продължиш да си имаш старите навици, ще си продължиш да си имаш старите неща, които си правил преди. И какво? В смисъл, къде е развитието? Факт е. Виж, то понякога не е нужно да откъсваш средата си, ако тази среда всъщност ти харесва къде отива. Защото реално това, което трябва да направят хората като упражнение е следното. Да си представят хората около тях, да си представят къде ще са след 10 години. И ако не им харесва резултата, то означава, че трябва да си сменят средата, защото това е тяхното бъдеще. Да, да. Така че, ако сега ти представим нашето обкръжение и видим на място, което ни харесва, всъщност тогава защо да прекъсваме връзката с тях? Абсолютно, абсолютно е така. Нали, сега, между другото, няма как да прекъснем, нали, някои взаимоотношения, но аз винаги казвам, че може поне да намалим времето, в което прекарваме времето си с тези хора. Примерно, има някои деца или, нали, хора, които, да речем, родителите ги спират от развитие. Но това, примерно, не означава, че ти трябва да ги заебеш напълно, но може би няма да си общуваш с тях по 15 пъти на ден, ще си общуваш по 1-2 пъти в седмицата. За да можеш все пак да имаш време понякога, да обърнеш внимание на други хора. Понякога човек трябва да изглежда, че се откъснал напълно и с родители, и с приятели. Но това, че изглежда така, не означава, че реално е така. И всъщност няма нищо лошо в това да прекъснеш изцяло контактите си с приятели, с близки, ако те те връщат назад. И така тук е. има една много добра аналогия, която много често използвам и ще ви я разкажа и със сигурност и вашите зрители, и вие ще разберете защо. Всъщност, откъсвайки с хората, които обичате и вашите приятели, всъщност вие имате възможността да им помогнете след това. Нещо, което може би нямаше да имате тази възможност, ако не бяхте откъснени с тази връзка, така да се каже. И честно да ви кажа, ни остават 20 секунди, ще ни прекъснат от телемориталната замка Б. Аз ще те набера, няма да... проблем. Не ме набира и ти, аз ще те набера, да знаеш. Добре, айде. Айде, Гасия. Разговор е. Преди да го набера, човек, искам да ти кажа, че изпитвам истинско удоволствие от този разговор, човек. Да, бе, човек, смисъл... Стан, аз всъщност, сега ще му го кажа това и на живо, нека да... Само, бро, имаме 15 минути, смисъл... А да, бе, какви 15 минути, бе? Гледай какъв готин разговор става, бе. Да, си поговорим с човек. 20-20. Окей. Добре. Така, сега, да ви кажа аналогията, просто не исках да я прекъсват, да може наистина да хората да разберат какво искам предвид. Нека си представя
забравим, че ние сме отбор 8 момчета, които се цъкаме баскетбол пред блок. Аре, нека са 10, ще е по-лесно да смятам. 10 момчета, които се цъкаме баскетбол пред блока, да рече на 5 години постоянно цъкаме заедно. Ако ние 5 години постоянно цъкаме заедно, без никой друг да се намесва в нашето обкръжение или пък ние да излизаме от него, то ние вече си знаем абсолютно всеки пас. Знаем се абсолютно всяко залъгване. Идва момент, в който няма как да надграждаме да станем по-добри баскетболисти. И да речеме, има един стан, който решава и казва: пичове, айде да спрем да играем помежду си и да отидем да цъкаме с Майкъл Джордан баскетбол. И по принцип в такива ситуации масово хората около теб са: ти лутли си, това е невъзможно, ама той ще ги бие много, това е много трудно, много гадно. И всъщност останалите 9 човека ще се опитват да те спрат да отидеш да играеш баскетбол с Майкъл Джордан, и защото те самите ги е страх да отидеш да играят с него. Нали, разбирате се, едно да караш някой ваш приятел да почнете, да речем, бизнес заедно. Ще кажем, това е трудно, не е възможно, или пък да почнете да инвестирате повече в книги, в курсове, или пък в нещо друго. Абсолютно, и какво случва? Да речем, този стан казва: окей, майната ми, пичове, вие искате да останете тук да играете баскетбол помежду си, обаче това не е за мене, аз ще отида да играя баскетбол с Майкъл Джордан, ако ще им пръска газа 3 години поред. Отиваме. Цъкам баскетбол с Майкъл Джордан. Наистина, първите сигурно една-две години ще им пръска газа 100%. Но рано или късно аз ще започна да му вкарвам някакви точки на Майкъл Джордан. Рано или късно вече аз съм задобрял, и то страшно много. И да, най-вероятно няма да стана добър колкото Майкъл Джордан и никога няма да му взема нито един гейм. Обаче аз съм станал толкова добър, че като се върна при моите приятели, аз ще мога да им помогна и те да израснат. И аз мога да го направя това с реалната представа, че аз ще се върна. Тоест, аз съм казал майната ви, аз отивам, и през това време, в което аз съм играл баскетбол с Майкъл Джордан, снимал съм се с него, снимал съм някакви неща, екипи, точки, мачове и така, те са ме дискутирали, са казвали: виж го той, как ми застави, така си, живее си живота, той ще зарасва за мен. Обаче аз нарочно бих искал да изглежда така, че съм ги изоставил. И после, когато... Защото ако не изглежда така, те постоянно ще ме търсят и ще ме вършат назад, разбирате ли? Това е проблема. Защото хората са... Нашите приятели много често са такива... просто не искат, така да се каже... Не искат да се раздалят с теб, и точно затова искат да те вършат точно назад. Така. Точно така, да. Затова трябва да изглежда едва ли не, че сте ги изоставил, тегли си майните и така, наистина няма да... Така, по-скоро ще доврадват и помежду си ще се нагласят как, нали този там, който ги изоставил в лошия. Обаче ти си ги напуснал, ясната представа, че после ще се върнеш и ще им помогна стан по-добри баскетболисти. Връща се обратно и ще има хора, които ще, нали, ще ме приемат, нали, с, нали, така отворени обятия, ще кажат: окей, нека да видим какво се научил. Ще има такива, които малко ще продължава да завратва така. Така обаче продължаваме, почваме да цъкам баскетбол заедно. И ще има момчета, които ще са супер впечатлени от това как съм се научил да играя в баскетбол. И ще има: ай, бас, ябто, искаме и ние така. Да речем половината, примерно да речем 4 човека, ще кажат: окей, искаме и ние така. Останалите 5 човека, ще са такива: ти какво става дойде тук да ни се правиш на голямата работа, нали? Тук баскетбол от Майкъл Джордан, ние с тебе няма да играем, нали, ти си нов човек си, нали, и това, че си нов, едва ли не е лошо, разбирате ли? Да, да. Това, че си нов и си по-добър, вече, нали, не си в компанията. И те 5 човека си казват чао. Оставате трудно с тези 4 човека, които казвали: това е много яко, искам да се науча и аз. Продължават цъкате, обаче от тези двама човека едни ще казват: това е не прекалено трудно, не е за нас, ще отидат при другите. И накрая ще остане примерно един и двама приятели, които ще кажат: знаеш ли, аз съм много впечатлен от това, което направи ти, искам да играя като тебе, аре да отидем да играем заедно с Майкъл Джордан. И така, всъщност, връщайки, ти ще помогнеш на поне един или двама човека да израснат заедно с теб. Няма как да помогнеш на всички. Те са хора, които реално те самите трябва първо да си помогнат и тогава да помогнеш ти на тях. По този начин всъщност
трябва да изглежда, когато искате да смените средата и да израстите. Трябва да изглежда, след едно сте ви казали майята ви, обаче, когато го направите това нещо, като се върнете, примерно да речем, ако аз не бях скъсал моите взаимоотношения с мои приятели и моите родители всъщност, ами сега, когато се случи това с коронавируса, като нямаха хора, ами аз нямаше да мога да им помогна. Финансово аз нямаше да мога да ги науча да играят по-добре баскетбол, да речем. Да. Така че, ето как има ситуации, в които най-доброто, което може да направите на вашите родители и вашите приятели и близки, е да се отцепите от тях, да станете по-добри и като се върнете вече имате силата да ги научите и те да станат по-добри и да им помагате. Да, абсолютно. И тук обаче трябва да вметнем, че то ти го каза, де факто, че точно те трябва да са готови за тази помощ. Защото абсолютно, бро. За да не отиват в другите 5 човека или в другите, които се отказват. Смисъл, ти не можеш да си жертваш своето собствено развитие заради някого други го, защото той просто не иска да изпитва болка от промяната. Да, абсолютно съм съгласен с теб. Да, така че сменете си средата, ако се наложи, ние не сме дървета, което не ви харесва. Просто го сменете. И най-вече избягвайте негатива среда. Т.е. среда, която най-много трябва да избягвате среда, в която се коментират други хора. Защото това е негативизъм, който той си остава за вас и всъщност това е супер непродуктивно да коментирате негативно други хора. Ако ще коментирате други хора, нека бъде позитивно и какво може да вземете от тях, тъй като това ще е плодотворно. И също така е политика. Това е второто нещо, което трябва да се избягва. Ако някой всяка вечер, като се бъдете говори за политика, това не е вашата компания. Абсолютно съм съгласен с теб и сега се обръщам към нашите зрители. Хора, тези, които говорят зад гърба на другите ви приятели или вашето обкръжение, повярвайте, по същия начин говорят и за вас, когато вас ви няма там. Бъдете на 100% сигурни в това. Живота многократно ми го е доказал. Така че, това, което каза Стан, определено избягвайте компанията на хора, търсещи негативното от срещния. Абсолютно. Това е... Имаше една мисъл, между другото, не мога да се сета кой я каза, мисля, че беше пак от мисли и забогатявай. Всеки човек ме превъзхожда с нещо. Независимо какъв е той. Абсолютно всеки човек има нещо, някакъв талант, с който ме превъзхожда. Аз трябва да гледам него. Трябва да гледам и да се уча реално този негов талант и да го взимам за пример. А не да гледам негативните качества. Много е важно, е точно това, което и ти каза, и Стан, което каза в началото на неговото развитие. Трябва да си потиснете егото, буквално да го смачкате и да знаете, че вие не сте специални. Докато не започнете да правите специални неща. В смисъл, до тогава никой не е специален, на никой не му е... Никой не му е длъжен... Да, в смисъл, никой не ти е длъжен с нищо, разбираш? В смисъл, ако ти имаш мечти и ако мислиш, че можеш да си примерно на супер високо ниво, ти трябва да положиш всички усилия, за да стигнеш до там. Но няма как, примерно, да правиш така, че да фалшифицираш цялото това нещо, както си говорихме и преди това. Да си купуваш някакви коли, скъпи дрехи, само да изглеждаш така, но да не бъдеш това. Стан, нямам търпение, ти казвам, да завършим студиото и да дойдете двамата с Никола на гости при нас на живо. Ще сипем по едно уиски. За нас ще бъде удоволствие да заснемем един не три ми колкото часа можем да говорим на тези теми. Стан, влияе ли ти хейта, бро? Добър въпрос. Хейтът въобще не ни влияе и сега ще ви обясня защо не ни влияе хейтът. Между другото, в нашата група клиенти, мисля, че беше по-предният лайф, един клиент ми попита точно това, как се справяме с хейта и ще отговоря по абсолютно същият начин, по който ли говорих на него. И то е следният. Замислете се, че хейтът физически и психологически и като успехи от всякъде, всъщност хейтът винаги идва отдолу. Никога не идва над вас. Да. И първо, как идва физически под вас? Примерно, да речем, ние правим едно YouTube видео. Това YouTube видео го качваме. Хейтът откъде идва? От коментарите отдолу, под клипа. Тоест, ти човека, който се изнася пред обществото, ти човек, който е дуър, прави нещо, а хейтът идва отдолу, човекът, който дори не е застанал с името си обикновено в YouTube и просто е изакал един коментар негативен, той идва отдолу, идва под теб.
Друго, отиваш на семинар, примерно аз за миналата година съм изнесъл, не знам, че бяха 3-4 семинара, говорил съм пред 20 човека, пред 500 човека, наистина големи семинари и тиши на сцената. Ако някой е недоволен, ако не ще хейти, той е долу, той е долу на седалките, ти си горе. Така че отново, отново хейтът идва пак под теб, чисто истински, нали, като го правиш отстрани. Окей, правиш пост в Фейсбук, да рече, лайв в Фейсбук, каквото и да е, пак хейтът идва отдолу. Винаги хейтът идва отдолу чисто физически. И сега, също така, хейтът освен чисто физически, той идва отдолу и като успех. Да рече, нека си представим един аматьор боксер. Примерно, тепърва прохождам, тепърва като уча да играя бокс. Според вас, Майк Тайсън ще пише ли негативен коментар отдолу и каже, ти си паси славака, нищо не става от тебе, виж си гарда, виж си защита, нищо не става. Напротив, ако Майк Тайсън въобще си играе да напише някакъв коментар, той ще как да станеш по-добър. А няма да каже, виж такъв си зле. Нали? Така че, ако някой ви хейти, то със сигурност вие сте над него от към способности и от към успех. И винаги, когато някой ви хейти, вас или пък нас, винаги си задавайте въпроса. Искам ли животът на този човек? Искам ли аз да съм на неговото място? И гарантирам ви, че винаги отговор ще е не. Абсолютно. Винаги. Абсолютно. Тоест, винаги някой, който ви хейти, вие никога не бихте искали да сте на неговото място. Тогава защо да взимам неговото мнение под внимание при положение, че аз не искам да съм на неговото място? И хейтът винаги идва от лузерите, от хората, които нещо не са доволни в живота си, хората, които са нещастни. Така че това е второто нещо, заради което аз не обръщам внимание на хейта. И третото нещо, заради което не обръщам внимание на хейта, е, че човекът, когато пише негативен коментар или пък изказва негативно мнение по някакъв начин, тази емоция, негативната емоция винаги си е в него. Например, ако този човек пише негативен коментар, пък казва, че не съм го видял, тази емоция ще стигне до мен въобще. Не, тя се оставя в този човек. Не знам дали сте виждали как някой пише негативен коментар. Той се щупи клавиатурата. Има и ярост начин, по който пише. И хората пишат много по-бързо и агресивно, когато е хейт коментар, не като е позитивен коментар. И много по-дълго, разбира се. Защото това е много силна емоция. И ако аз ти, ако аз дойда при тебе и искам да ти подаря подарък, и ти го откажеш, в чия ръце остава този подарък? В твоите си. Този, който подарява. Точно така. Така че ако някой идва с подарък хейт за мен, и аз не го взема, в който става тази негативна емоция, този хейт. Мисля, този човек, който го пише. Много добро. Това беше много добро. Направо, даже аз научих някои неща от това човек. Пример. Аз имам голям проблем с хейт. В смисъл, не голям проблем, но се жегвам и по принцип много мразят примерно да ми говорят някакви хора по един определен начин, просто е така, разбираш. Това винаги ме е дразнило, тъй като знам, че на живо, примерно, аз съм получавал хейт от хора, тъй като ние с Борката, примерно аз получавам доста повече хейт от него. И мен са ме хейтвали хора в интернет, с които съм се виждал на живо, нищо не са ми казали, и ме хейтват след това, примерно онлайн, след това пак ги виждам на живо, пак нищо не ми казват. И примерно е това мен ме дразни. Но това, което ти каза, брат, в смисъл, наистина мога да кажа, че научих нещо ново. Не, бе, човек, аз и друг път съм ти го казвал. Когато факт е, че аз наистина не се сблъсквам толкова с хейта. Не мога да разбера поради това причина, може би защото не ми пука човек. Аз винаги, т.е. винаги, откакто се занимавам с това поприще, винаги съм гледал точно така на хейта. Окей, ти ме хейтиш, аз продължавам да си върша моята работа. Ти гледаш моя живот. Аз на тоя нямам никакво понятие какво се случва. Минават 2-3 години, ти отново си на същото ниво, идваш и пак ме хейтиш. Аз отново нямам представа ти къде си и не ми пука къде си. Абсолютно, и ти продължаваш да гледаш моя живот. Минават 10 години, аз вече съм стигнал някакво, каквото и да е ниво, аз отново продължавам да живея собствения си живот, а ти продължаваш просто да гледаш моя да, и, да и да го коментираш. Да. И да го коментираш. Защото то в крайна сметка никой не е идеален и то точно в това се състои, нали, градежа като личност. Да правиш грешки и да се учиш от тях. Ти няма как да го прескочиш това нещо. И тъй като ние се излагаме постоянно, нали, пред абсолютно всички хора и е нормално ние да правим грешки, нормално е все пак хората да ги коментират. Абсолютно. Факт е, че аз в
годините преди да почна да се занимавам с това, преди да мина тази точка на бифуркация, съм писал по някой път, не по някой, писал съм хейт коментари. Факт е това. Срамно е от това, но това е част от моя живот. И се... Кажи къде си бил тогава, смисъл... Къде да съм бил? Бил съм на нулата. Имам преди ти, под нулата съм бил. Спомняш си, нали, момента, когато си го правил това? Това, което и той каза и Стан за хората, които те заобикалят, и дори и за броя, които те заобикалят. Човек, сега аз ще кажа нещо, което аудиторията ни не знае. Преди да започна да се занимавам това, съм правил партита, човек. Бях, буквално правихме хаос и техно партита. И съм влизал на дискотека с над 30 човека антураж, която, нали, в холовете се отварят и буквално ние влизаме и предреждаме хиляди обкора, опашки. Значи е време за историята. И никога, никога в живота си не съм се чувствал по-щастлив, отколкото съм сега, в който имам двама приятели и една жена. Това са реално хората, близките около мен. Двама приятели, тиртали си единия и една жена. Да. Тогава онзи антураж не ме правеше толкова щастлив. Mm-hmm. Това е. Да, като цяло всички сме били хейтери, просто да мислете, когато сме били хейтери, на какво ниво сме били в нашия живот и ще осъзнаете, че вместо да ви е яд за хейтерите, на вас трябва да ви е тъжно, защото да речем, че хейтерът е прав и наистина това, да речем, бъркали сте, нали, той може да го каже с една градивна критика и може да го каже, нали, като чист хейт, просто да каже като си гробен, да си наставаш, това не е градивна критика. Mm. Обаче, като знаете какви сте били вие, като сте писали такива коментари, на вас трябва да стане тъжно за този човек, а не да се досъдите заради него. Защото, пак казвам, Майкъл Джордан, Майк Тайсън, Коби Брайант, нали, и лека му пръст, поред вас тези хора, хора, които са на пика на щастието, на успехите си, хора, които са доволни живота си, мислите, че се губят времето да пишат негативен коментар, дори и да се прави. Дори да се прави. Абсурд. Никакъв шанс. Абсурд. Точно така. Аз не изпитвам, при положение, че всичко ми върви супер в момента, щастлив съм, жив и здрав съм, развивам си бизнеса, имам доволни клиенти, всичко ми е перфектно, наистина чукам на дърво, доволен съм от живота си в момента. Аз въобще нямам нуждата да пиша какъвто и да е коментар на някого, освен ако този коментар не е положителен. Защото ако пиша такъв, който е хейт, аз ще почувствам зле. Защото да се чувствам зле при положение, че се чувствам добре в момента и нарочно се направя зле. Ако нещо не ми харесва, бия му хикса, запарям го и чао. Това ми става тъжно като ви някой човек, който той е отделил, има хора, които са отделили 4 години да ме гледат човек и да пишат коментари по всяко мое видео. Или там през видео. Така че, как да искам да съм на място на този човек, да гледам 4 години, с който да ме кеш човек, защото това е тъжно. Направо... Никола, глупости, извинявам се, Стан. Имаме още, поне аз лично имам още много въпроси, бих си говорил с теб до безкрай, но момчето до мен мерита ръчка и показва, че трябва да приключиме. Той е борката му, той тук борката ми говори по 3-4 часа, като дойда само науча, по принцип това е нормално нещо, но тук все пак имаме, нали, таймфрейм. А между другото, да, наистина аз бих искал да продължим този разговор, ако искате с Никола, официално ви каним, примерно другата седмица да потренираме заедно в фитнеса на Марто. Да. И с неговата приятелка. Ами добре, може да потренирам там, да направя някакъв влог, макар че аз не съм по влоговете, вие може да имате влогове, вече на мекеха си много влогове. Аз съм по влоговете, брато. Тук имаме Рога, там как беше, Логан Пол, Джо Роган, там, брат, спокойно, имаме човек за влоговете. Остави работата на професионалист. Не, просто човек, истинско удоволствие ми доставят тези разговори, наистина, и преди това с Никола, и сега с теб, както не искам въобще по никакъв начин да подценявам и предишните ни гости, уникални гости, наистина аз, факт е, че този подкаст го измисли Ян. И аз смятам, че това нещо е буквално ударът ни за 2020. Не спирам да му го повтарям, защото... Супер много научаваме от хората, с които общуваме, човек. Огромно обогатяване, разбираш ли? И преди това имахме Ники, и преди това Георги Шишков, които пък имаха конфликти, въпреки това реално стигнаха до някакво единомислие при нас.
Калоян Чулаков. Калоян Чулаков, супер яки уникални, уникални разговори. Не мога да ви опиша. Не знам дали носим стойност на хората. Със сигурност носим. Но лично за мен тази стойност е безценна. И за това огромна благодарност, бро. Огромна благодарност. Това е реално първия път, примерно с който си говорим ние с теб и виж колко открит беше разговора. Това примерно ако се видим на живо, никога няма да си говорим така, човек. Човек? Но... Да. Аз съм те виждал на живо и ти си ме виждал на живо, обаче не сме си говорили така, нали така? Това искам да кажа. Не си ме питал. Да, това искам да... Трябваше в подлеза да завържеме с теб един разговор. Само, че тогава бързах. Ей, човек, много, много се радвам. Наистина, огромна благодарност. Чест и почитания, че прие нашата покана. Чест и почитания за всичко, което правите. А между другото, сега се сещам за... Когато направихме клипа за Радо, когато коментирахме с Радо, отдолу един пичага беше направил, какво обяснявате там, какво му правите свирки на Радо. Господи, това да уважаваш успеха на един човек в България, все още има хора, свирки, които го смятат за свирки човек, по дяволите. Това е направо толкова абсурдно, толкова ме дразни. Не знам. Обаче, знаеш ли какво? Не ги съда, братле, защото щом аз бях от другата страна и сега съм тук променен, значи всеки един от тези хора го може да. Абсолютно, човек. Но абсолютно са си потиснали егото, защото реално хора винаги има хора над вас, винаги има хора, които правят нещата по-добре от вас, така че или може да хейтвате, или другия вариант е просто да научите нещо ново от тях. Стан, нещо да искаш да кажеш за финал на нас и на нашите зрители, което наистина да е няколко изречения. Каквото ти дойде на ум. Ами, първо за това, което, нали, казахте с хейта и с това, че някой казва как се прави свирки на Радо, нещо такова. Първо, всеки е пич да доказва противното според мен. Точно. И с други думи, нали, Радо беше пич преди да се познавам с него, вие сте пичове, аз се познавам с вас, Любо Жечев и всеки. Просто аз подхождам отворено към всеки, просто тези хора, които пишат такива негативни коментари, те, нали, познават и вече са предубедени, че вие не сте пичове. Обаче като подхождаш по този начин, нали, че всеки е пич да доказва на противното, наистина виждаш позитивното винаги в хората и така, всъщност си отваряш една врата за едно полезно запознанство в бъдеще. Защото не се знае кой ще подаде ръка, когато имаш нужда и кой ще помогне да развиеш някаква идея, когато се зароди. Така че не си затваряйте вратите за хората, защото, примерно, да речем, ако аз си мислих, както Юли Тонкин, повече хора бяха, че Юли Тонкин е супер лош човек, и аз можех, примерно, също да се наклоня към това, не, че, нали, той лъже хората, мами ги, нали, някакви капуцини. Обаче, пак казвам, аз погледах на него като пич до доказване на противното. И, примерно, Юли Тонкин, нали, ми помогна да си реализирам книгата, която направихме. Той ми даде контакти за печатница, за редактор, за всичко. Обаче, ако не бях подходил по този начин, той щеше да им помогна. Едва ли. Нашият ментор, с който работим в момента, аз подходих към него като бич до доказване на противното и вече работим 3 години с него. Така че, ако подходите по начин позитивен с хората около вас и всеки е бич до доказване на противното, мисля, че отворите страшно много врати и ще бъдете много по-успешни. И това ще ви помогне и да завързате повече контакти, примерно речем, когато някой дойде да се поговорим на живо, примерно на семинари и нещо такова, и говорим да речем половин час, винаги ми казват след това, мислиш, че си по-надут, мислиш, че няма да ни отговориш някакви неща. И викам, добре, че защо си това ще преграда сам пред себе си? Че не е така. И реално хората пропускат толкова много възможности, защото мислят, че някой бил надут, някой не бил пич, някой би го обърнал, няма да говори с него или нещо такова. Докато не опиташ, няма да разбереш. Точно. И това. Докато не опиташ, няма да разбереш. Това беше много добро. Огромна благодарност, Стан. Огромна благодарност. Предполагам, съвсем скоро ще се видим. Благодарим ти наистина, бро, че участва в подкаста и наистина ви пожелаваме само успехи. Наистина да радвате хората с готин контент. Да, и в личностно, и в професионално развитие, бро. Само напред и нагоре. И аз благодаря за поканата. Аз ви следя подкаста от така по-дълго време и може да пишете на тези коментари отдолу, където писаха
нали, която е Стая Никола, нали, някой май беше писал, че на Дути, че няма да се съгласи, но нещо такова, по случай човек се мисля, че не се пише да казва на противници. Така че може да пишете, ето поканихме и гледайте, следете един линк. Да мога гледа подкаст. Ево, наистина, аз много се радвам, че приехте, защото това е супер готин от човек. Смисъл, наистина, много як жест от ваша страна, който наистина го оценяваме и се надяваме в бъдеще да ви върнем жеста по някакъв начин. Човек, ами, вие ни връщате жеста вече. Всъщност, всеки, който занимава с това нещо, с фитнес, с правилно храна, тренировки, вие ни връщате жеста, защото вие помагате да разпространим тази идея. И колкото повече хора има, които правят клипове на фитнес тематика, клипове на тема на личностно развитие, отново да кажа връщам дома в България, това всъщност ще стигне и до нас, и до вас. Тоест, чрез вашия канал вие помагате на нас, чрез нашия канал ние помагаме на вас. Да. И така всъщност се гради. Примерно, не знам, какво ще отворя, повече бяхме направили едно клипче за Lidl. Нещо бяхме сложили долу за главето. И помня, че вие бяхте направили такова клипче. Човек, исках да те питам, не си видял от мен, нали? Защото, братле, самият тъмнел беше абсолютно същия като моя, разбираш ли? За кое бе? За кое става проблем? Човек, за Lidl, лъжат ли ни? То тъмнел. Човек, писаха ми 25 човека, дори повече. И аз гледам и викам, але, добре. И си викам, ся. Ние имаме 2000 последователя. Те имат 50 000 последователя. В смисъл, защо примерно той ще го направи? И такъв седа и викам, това не може да е истина, човек. В смисъл, просто няма как. Обаче 25-30 човека ми пишат, абе хора, как може да ви копирате това, мова? И ние с Борката си го говорихме и си казахме, ми, в смисъл, окей, дори да предположим, че някак си по някаква ебати голямата случайност, стана е, му е харесало това и го е приложил. И какво? В смисъл, и си казахме ми, добре, смисъл... Той трябва ли сега да ме хейти, че аз съм, нали, казвам за диетата, да, за калорийния дефицит, да. За, примерно за орексина, за е такива неща. Да. What the fuck? И аз тогава отговарях на всички хора, нали, хора не знам, смисъл, не мога да коментирам, каквото и да е, смисъл, както и да е. Имам преди дори да е... Да е видял от нас, това е само комплимент за нас. Да, точно. Това е само комплимент. Но се съмнявам, но примерно исках да те попитам, човек. Не си видял, нали? Сега ще ви кажа две неща. Значи първо това, което каза Ян, нали, и да е копирал и какво. Аз бях тръгнал точно там, че като пуснахме това видео, мисля, че вие бяхте на 1000 или 200 или нещо, да беше такова на този клип. Да. И след това, мисля, че като го пуснахме, след това явно на хората им излиза в рекомендът. И дори да сме копирали, да речеме, всъщност, заради това, че сте направили на тази тема, от 2000 вашето клипче направи 13 или 14 и гледаме в рамките на една седмица. Човек, това, точно. Да се внимание. Точно, да, ние това го коментирахме, че това след това, нали, и си казахме, добре, те дори да са ни копирали, то реално ни последваха супер много хора, човек, в смисъл... Дивидентите са общи! Дивидентите са общи! Win-win! Win-win, мадафак! Че... Дори нашият ментор, между другото, тъй като ние водим разговори с него всяка седмица, вече на две седмици, и ние преглеждаме си контента. И той тъка върху нашето видео, тези видеа, които направи последно, тъка върху това видео, и след това вика, вижте, тук има друго клипче, и показва ли вашето видео. Тоест съм човек, който тогава беше в Мексико, ако не се лъжа. Дори на хора, които са извън България, човек пак им показваше вашето видео. Толкова рич вашето клипче довело към вашето клипче. Така че, дори да го имаш такова, всички печелят. Както аз от тук тръгна да говоря всъщност, че нашият канал помага на вашия, вашия на нашия, като цяло всички канали на тази тематика помагат един на друг. Ето точно е това. Тъмнела, искам да кажа, че тъмнелите по принцип може би от 2 години не ги правим ние. Не ги правим ние. Е, ние си ги правим нашите. Аз си ги правя моите още. Не ги правя нито аз, нито Никола. Този тъмнел много рядко се случва аз да правя тъмнел. Да. Аз нямам никакъв опит с това. Да, но доскоро не знаех как да се изрежа тялото, така че отдаря да е транспарантна снимка. Човек. Така че аз дори
Но мога да направя този клип, този тъмнел. И този тъмнел го направи третото момче от екипа. Аз помня ясно, че не съм го правил аз този тъмнел. И дали той е видял това видео, нали, не мога да кажа. Може и така да е. Човек, между другото, сега се сещам, искам да свърша, нали, разговора като цяло. Хората трябва да осъзнаят, че когато даваш, винаги ти се връща, човек. Винаги когато даваш от себе си, винаги когато не гледаш да вземеш, винаги ти се връща това, което си дал. И е това, което каза, между другото, че не си правиш ти тъмнела и там Никола. Между другото, вашите тъмнели ми бяха мотивация да се науча да си правя нашите тъмнели по много по-качествен начин, човек. И ето, примерно, виж как аз съм, как конкуренцията в кавички, всъщност прави така, че самия пазар да расте, хората да се интересуват повече, да, всичко да се развива много по-добре. И хора, затова никога не се карайте на конкуренцията и просто бъдете благодарни, че има. Защото ако няма конкуренция, няма да има пазар и няма да има за никого. Човек, само в България конкуренция е мръсна дума. Ние го обсъждахме миналия подкаст с Никола. Да, за мен Никола, конкуренцията е само плюс. Само плюс. Това е огромна мотивация. Като цяло, то мисля, че тогава беше това, че не беше май да тъмнела, че сме копирали, но може по тия коментар да имам, нали, напомня, а по-скоро за това, че сме тествали звадата, пилост и сега в лаборатория, мисля, че това беше и двете, тогава. И двете, бро, и двете ги коментирах, защото реално и двете се съвпаднаха. Ами, реално, ние това с тестовете се канихме да го направим от много време, тъй като самите ни клиенти имаха съмнения в това, че, нали, не може изварата да е толкова вкусна, пък да е толкова много протеин. И ние се канихме да правим тези тестове от страшно много време. И също така, вие тествахте протеинови барове. Ние бяхме направили такъв общ чат с Костето от Strong by Science, с Лазар Радков, с още много хора. И ние всъщност там идеята беше да тестваме не само протеинови барове, но и марки с добавки, Амикс и още какви бяха там. Просто тези изследвания и клипове не стигнаха до широката аудитория. Да, то в България много трудно се направят тестовете, особено на тия хранителни добавки. И ние се опитахме. Така че мисълта ми е, че вие едва ли сте го видели това от нас, при положение, че ние сме го публикували. Абсолютно. Просто темите са, как да кажа, то идеите са толкова... Хората ги искат тези неща. Хората точно, да, при положение, че хората искат тестове на хир, на пил, защо аз трябва да видя от Джеф Нипърт, от Shred by Science, Stronken Shred, който иде, нали, че да го направя това видео. Стан, да, това ни стана, между другото, най-дългия подкаст. 13. 13-то число на подкаста. Между другото, имайте преди, че на мен на 13-ти петък ми върви много, защото съм роден на тази, нали, дата, 13-ти петък. Така че, убеден съм, че подкаста ще донесе много стойност на хората и вместо фатален, всъщност ще бъде супер, як супер подкаст, позитивен. Супер як подкаст. Последно благодаря, Стан. Последно благодаря и... те изключвам. Желая ти една супер готина вечер, бро, и още по-готина утрин. Предполагам да се разцепиш от тренировки и бачкане, брат. Ще си пишем за другата седмица да се разберем или както дойде. Да, супер. Окей, аре, момчета, лека вечер и до нови срещи. До нови срещи, бро. Чао, чао. Еми, хора... най-дългия е подкаст. Това е един от тези моменти, в които ми иде да стана, да хвърля телефона и да си кажа... Човек, просто... между другото, ето тук ще, си, виж, тук ще си призная. По принцип никога не говоря за гости, но мисля, че това ми беше любимия подкаст. Това ми е любимия подкаст. Не мога да ги... най-добрия. Не мога да по принцип, но ти винаги и казваш, че имаш такова. Аз въобще не съм предполагал, че с Стан ще ми е... Човек... един... нали, и Никола, и другите, но някак си с Стан го почувствах леко по-близък към това, което... някак си видях доста сходни черти в характера. С риск дори... не, със сигурност няма да ми се обиди. Реално, когато гледаш, ако си просто, нали, зрител на Стан и Никола, реално ще ти се стори, че стане може би малко по-повърхностно. Да, да, да. Но не е така въобще, човек. Не мога да преценя кой е по-дълбоки от двамата, но те са изключително дълбоки личности. Философия, психология, личностно развитие, тренировки, фитнес.
Как да не се вдъхновиш по дяволите? Да, човек, смисъл, абсолютно. Кажете ми, че им правя свирки отдолу. 1000 коментара напишете. Не ме интересува. Възхищавам се. Човек, ние и за Калоян, и за Бети, и за абсолютно всички хора. Между другото, аз го мисля това. И брат, къв як подкаст направихме с Бети. С Калоян. Уникален подкаст с Бети. Човек, да, уникален. Уникал... И с най-Калоян, но с Бети ми беше много голям. Смисъл, уникални подкасти, които човек... Аз, примерно, и от Калоян... С Георги Шишков. С Георги Шишков, човек. Смисъл, те са много дори... Да не забравяме някой, защото вече стават Никола, много... Никола! Да, абе, изключително. Хора, Бацецо, благодарим ви на всички. Бацецо! За... Бацецо! Благодарим на всички. И всички, които бяхте до тук в подкаста, ще бъдете поканени на живо у нас, в новото студио, защото вече го започнахме. Да. И между другото... Повесел оттатък. С пълни сили го подготвяме и аз просто нямам търпение, човек. Нямам търпение да се срещнем с всички тези хора, да поканим още хора и да направим най-добрият подкаст в България. Най-добрият подкаст! Човек. Аз ще го кажа! Най-добрият подкаст в България! Това беше от нас, приятели. Надяваме се този подкаст да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, споделете го с приятели, нека да достигне до възможно най-много хора, за да може да се развиваме като канал и да ви даваме все повече стойност на информация. С вас беше Ян Гърков и Борис Мадолей!